Рокада след рокада в МВР, шефове на служби в дълъг неплатен отпуск, скандал и прекратени отпуски. Ще последват ли и техните смени? До кога ще продължи тази игра на котка, която иска да улови инспокрили се мишки? Как ще завърши? Колко ефектни са и ще бъдат атрактивните рокади на служебния кабинет за краткия срок от 2 месеца до изборите? По силата на назначения и смени според партийни или лични пристрастия поради необходимост или разчистване на стари сметки ще коментираме сега с генералът Анас Атанасов, юрист и политик, сега председател на ДСБ и съпредседател на Демократична България, който много добре познава работата на службите и МВР, защото през годините беше и част от тяхната дейност, като бивш директор на Националната служба за сигурност. Здравейте, генерале! Добро утро на слушателите на Националното радио! Председателят на ДАНС Димитър Георгиев и председателят на Държавната агенция разузнаване Атанас Атанасов не отидоха на среща при служебния премиер миналата седмица. Вчера пък поискаха да отидат, като прекратиха отпуските си, обаче той не ги прие. И сега ще останат ли на постовете си, след като вече се върнаха от неплатения си отпуск, след като и президента заяви, че служат на Борисов, а не на България? Мисля, че тяхната съдба е решена и, както вие казвате, тук сега котка мишка и се гонят, ще приключи до няколко дни. До няколко дни и те ще отлетят от постовете си. Да, така смятам. Ако направим една кратка равносметка до момента за рокарите в МВР, главният секретар Ивало Иванов и заместниците в МВР са сменени, с постовите се разделиха административният секретар Бойко Славчев и шефът на инспектората Николай Гешев. Вчера отлетя от поста си директора на СДВР Георги Хаджиев. Кой остана несменен? Останаха ли още несменени шефове на служби или началници в МВР? Сега вижте, предстоят нови парламентарни избори и служебното правителство, назначено от президента, има задачата и обещаха публично това министър-председателя, че ще осигурят прозрачност при провеждането на предизборната кампания на следващите избори. Така че това да се случи е необходимо, казано образно, да бъде демонтирана Борисовата държава, която на предните избори правеше всичко необходимо да осигури предимство през различни способи на доскоро управлявалите от ГЕРБ. Така че аз нямам никак, нали, не се очудвам, даже смятам, че по някакви причини твърде бавно се развиват тези процеси и тези кадрови промени. Абсолютно е наложително специално в МВР, абсолютно е наложително да бъдат освободени, да не казвам всички, но почти всички областни директори на МВР в страната и на други възлови структури на този етап. А този етап има някакви козметични промени, бил освободен главния секретар и директора на столичната полиция. И големи писъци се раздават за това нещо. Вижте, 10 години Борисов управлява. Искам да посоча нещо важно, което ще изглежда като, нали, бюрократичен проблем, но това е важно. Правителството, което и да е то, винаги разпределя функции между министър-председателя и заместник министър-председателите, вице-премиерите по отношение на определени звена от държавната администрация, които не са подчинени пряко на някои министерства. Такива са службите за сигурност. Винаги, и последния мандат също беше така, при издаване на заповедта на министър-председателя, винаги той остава за себе си прякото управление на службите за сигурност. Така че назначенията там и то забележете не само на ръководителите, назначенията до началник отдел лично са съгласувани с Борисов. Това са хора от така да наречем негова преторианска гвардия, за кого смятате, че работят те. Така че тези смени трябва да се осъществят. Аз виждам, че вице-премиера и вътрешен министър господин Бойко Рашков проявява енергия, но според мен в определени ситуации се опитват да го заблуждават, да му отклоняват вниманието. Има изразена съпротива срещу опитите за тези кадрови промени. В какви ситуации се опитват да го заблуждават? Какво имате предвид? Ето сега веднага ще ви дам един пример с тази вчерашна акция, която напълни всички медии, всички новини започнаха с това, с тези арести в трето управление.
районно управление в Пловдив. Това е съвместна операция на прокуратурата и на вътрешна сигурност, дирекцията вътрешна сигурност в МВР, с цел да бъде спасеното уволнение директора на вътрешна сигурност Стефан Банков. А това е най-верният човек на Гешев вътре в МВР. И там в тази структура, аз, понеже нямам друга възможност, използвам Националното радио да помоля господин Бойко Рашков да извърши проверка, разбира се, чрез структури на Министерството на вътрешните работи, кои лица са били подслушвани, по отношение на кои лица са били предлагани специални разузнавателни средства последните 3 месеца от вътрешна сигурност. Дирекция вътрешна сигурност. И другото, което е през от изминалата седмица, откакто е назначено служебното правителство, по кои оперативни дела е извършено унищожаване на материалите, придобити чрез специални разузнавателни средства. И каква е работата, подчертавам, много е важно това, каква е работата на вътрешна сигурност на МВР да прилага специални разузнавателни средства по отношение на лица от политическите партии и хора, които са били водачи на листи на миналите избори. Кои лица са подслушвани? Нещо? Кои лица са подслушвани с СРС-та през последните 3 месеца и на последните избори? Политика, не е моята работа да съобщавам лица, но аз казвам къде са извършени злоупотребите и защо беше направена вчера тази операция. Нали? Сега вътрешна сигурност се бори с корупцията в МВР, а пък министъра иска да я уволни началника. Така, и това нещо със съдействието на прокуратурата, разбира се, и вчера даже беше намекнато, че точно сега се наложило да бъде осъществена тази операция, след като 6 месеца е водена тази разработка по отношение на сутенери от МВР, в трето районно управление в Пловдив. Но тъй съм започнал да казвам директно. Злоупотреба с специални разузнавателни средства с политическа цел, за да бъдат контролирани и следени политически дейци, които са противници на доскорошната власт на Борисов, са извършени в 3 звена на специалните служби. Едното е, както ви съобщих, вътрешна сигурност на Министерството на вътрешните работи. Другите 2 звена са антитерористичните звена в главна дирекция борба с организираната престъпност и антитерористичното звено на ДАНС. Така че господин Бойко Рашков да предприеме енергични действия и да се извърши щателна проверка за последните няколко месеца в тези 3 звена по отношение на кои политически дейци са прилагали специални разузнавателни средства и да оповести тази информация публично, защото това е изключително важно за предстоящите парламентарни избори. Вас от Демократична България послушвали ли са ви с СРС-та на предишните избори? А вие как смятате, че ще ни подминат нас? Ето ще ви дам пример по какъв начин може да бъдат закачени хора от Демократична България. Операцията в Росенец се възприема като опит за терористичен акт и се възлага на едно от антитерористичните звена да проведе всички оперативни действия за предотвратяване или за събиране на доказателства. По този начин са вършени тези безобразия. Самозабравили са се тези хора, дали, начало с Борисов и тази кохорта от специалните служби, през последните години са вършили безобразия, които трябва да бъдат демаскирани. Българската общественост да разбере с какви средства и методи е крепена властта на Борисов и, разбира се, да се поиска от прокуратурата да започне разследване, да се търси наказателна отговорност, макар че прокуратурата също е участвала в осъществяването на тези деяния. Но публичност и прозрачност трябва да бъде дадена на тези скрити механизми за крепене на Борисовата държава. Другият съпредседател на Демократична България, господин Христо Иванов, заяви, все още сме в първите дни на служебния кабинет и трябва да имаме толеранс, но назначения на хора, свързани с комунистическите тайни служби, с господин Бошков, лобите, ДПС или Русия, не са нещо, което може да подкрепим. Виждате ли такива индикации? Има ли подобни назначения от новите, които прави в момента? Сега, аз, когато говоря, че трябва да бъдат освобождавани хора от, наричам го директно, репресивния апарат на Борисовата държава, това е първата стъпка. Оттам нататък обаче предстои другия важен въпрос. Кои хора, с каква биография и с какъв бекграунд, както се казва,
ще бъдат назначени на тези важни позиции, които ще бъдат освободени. И тук, разбира се, ние сме против това хора, които са били служители на държавна сигурност и свързани с репресивния апарат на комунистическия режим, да получават позиции, а и не само, так, и не само такива, разбира се. Има ли някой такъв, който да е получил към момента позиция на назначение? Вижте кои са областни управители и проверете кои от тях са работили в системата за сигурност преди 1989 година и ще ги видите. Да речем, ето от вчерашните назначения. Е, давам ви един пример, сега да не изреждам аз имена. В крайна сметка, вижте, аз не казвам, че всички тези хора нали, нямат качества или не биха били полезни, но трябва да има принципи в това поведение. Сега, кой е примерът, който искахте да ни дадете с един от новите областни управители? Между другото, 12 След тези заявления, които правя пред вас, очаквам да ме призват прокуратурата. На разпит, но аз съм свикнал на това толкова години. Нямам проблеми. Трябва да говорим за принципно поведение. Разчитаме и очакваме от служебното правителство да предприеме всички енергични действия за осигуряване на честни избори, за да може да бъде напълно демонтирана Борисовата държава. И аз още към днескашна дата поемам ангажимент пред българските избиратели, че в следващия парламент ще поискам да се извърши щателно парламентарно разследване на злоупотребите с власт от страна на Борисовото правителство, с които са засегнати лични права и свободи на български граждани, включително и на политически лидери. Теза ми се иска да коментирате, която се появи покрай тези смени в сектор сигурност, и тя е следната, че така започва тих преврат в държавата към следващото правителство, защото ако следващото правителство иска да смени новоназначените шефове на служби, може да не получи указ от президента, защото той може да каже, че е доволен от тези хора. Тогава Център за сигурност ще се насочи към президентството, и те ще знаят, че трябва да са персонално лоялни на президента. Тоест, дали ще се получи сега това, което президента каза, службите са били верни на Борисов, след време да се случи така, че на новозначените пък да ги обвиня след време, че са верни на президента. Седмите, аз преди няколко години написах един пост във Фейсбук, който видях, че има разнопосочни коментари, а именно, че до преди няколко дни бяхме премиерска република, а българският парламент беше тотално неглижиран от Бойко Борисов, той не се явяваше там с години и изчиташе и наричаше народните представители безделници. Така, към настоящия момент, по една или друга причина, сме президентска република, защото страната се управлява от правителство, назначено от президента, и е крайно време, след 11 юли, да се осъществи член първи от Конституцията на републиката и ние да бъдем парламентарна република, както е записано в член първи. Ще стане това необходимо Велико народно събрание? За да се промени Конституцията, да станем президентска република? Не, вие не ме разбрахте. Аз казвам, че след 11 юли след изборите трябва да възстановим парламентарната република. Разбрах сега. Да, не съм ви чула добре. Да има редовно правителство. Аз съм тотален противник на всякакви промени. Имаме традиции в това отношение. България трябва да продължи да бъде парламентарна република. Парламента трябва да бъде основният орган, който се избира пряко от народа, и там трябва да бъдат осъществяваме всички важни действия за управление на страната. Смятате ли, че ще стигнем до една по-голяма нормалност след изборите и на 11 юли, генерал Атанасов? Ето, последното изследване социологическо на Gallup International вчера пак вкарва в парламента 6 партии с недостатъчност за мнозинство. Ще се намери ли компромиса, ако сте в този вариант и в следващия парламент, който бяхте в краткотрайния 45, и да направите редовно правителство, или пак ще вървим на избори и всъщност служебното правителство ще стане постоянно, както анализират вече някои анализатори? Това според мен са внушения, с които се цели компрометиране на служебното правителство. Но ние от Демократична България заявяваме вече публично, че ще работим за създаване на обща платформа, на базата на която да се създаде мнозинство в следващия парламент, което да издържи правителството. Това ще вложим цялата си енергия това да се случи,
Защото ако и след тези избори не се създаде мнозинство и правителство, това ще компрометира парламентаризма като цяло в България. И това не трябва да се допуска. За миналото Народно събрание, до някъде поради неопитност на една от политическите сили, а именно има такъв народ, може би не се случва и така наречените партии на протеста, трите политически сили, които бяхме наричани по този начин, имахме твърде малко народни представители. Аз се надявам, че след следващите избори тези три политически сили ще се приближат до мнозинство. Ако се наложи, разбира се, може да се търси подкрепа от някои от другите, извинявайте, от някои от другите партии, но мнозинство и правителство на промяната трябва да бъде създадено. Да се върне малко, направихте така голям призив към вътрешния министър да разследва дали са използвани СРС-та спрямо политици на предишните избори, но сега и новия служебен министър Янаки Стоилов на правосъдието започва мащабни проверки в Министерството на правосъдието по всички направления, агенция по вписвания, търговски регистър, дирекция за българското гражданство. Там какво ще излезе, като се разробят? Еми, вижте, миналата година имаше един скандал там с изтичане на лични данни, се спомните, на милиони хора. Така че тези неща трябва да бъдат проверени. По-големия въпрос, който стои пред съдебната власт, може да бъде обаче разрешен само при действащ парламент и при промяна на Конституцията. Трябва да се въведе отчетност на българската прокуратура, която се е превърнала в политически играч в България. Това нещо трябва да бъде елиминирано и прокуратурата да се занимава с това да прилага закона спрямо еднакво спрямо всички, а не избирателно да преследва хора, които не са удобни на политическата власт. Изобщо трябва да се елиминират възможностите прокуратурата да се занимава с политика. Така, отделно от това, ние ще продължим настоятелно да търсим подкрепа за това да бъде премахнато така нареченото специално правораздаване, специализираните прокуратура и съд, защото те показаха, че са създадени да бъдат използвани като бухалка срещу политически неудобните на досегашната власт. Така че ние ще преследваме нашите цели, които сме заявявали преди миналите избори, които са били последователни наши цели, откакто сме създали политическото обединение Демократична България. Още преди 3 години и половина тези неща сме ги обявили. Последен въпрос, ще се пошегувам, макар че не е за шега. Някак ми липсват шпионските скандали в последните дни, генерал Атанасов. Имаше един такъв пак и непосредствено преди изборите на 4 април. Днес чета в вестниците, в един от вестниците, че според данни на доклад от ДАНС, сме изгонили само за една година 11 шпиони, 4 от които руски. Дали пък сега ще се появи пак някой шпионски скандал преди следващите избори на 11 юли? Имитацията на противопоставяне на руското влияние в България, подчертавам, имитацията беше разигравана публично с цел да се прикрива обслужването на руските интереси в България от страна на Бойко Борисов. Веднага ще ви дам само един пример. За сметка на българския бюджет около 3 милиарда и половина лева отидоха да се построи така наречения турски или какъв е поток, който мина през България, за да закара газ на приятеля на Путин, на приятелите на Путин в Сърбия и в Унгария. Така че тези пошлости, които се разиграваха тук, са именно с цел да се отклони общественото внимание. Както и, връщам се отново на това, с което започнахме, както и тези театрални постановки, които се разиграват сега, с цел от една страна да отклоняват общественото внимание, от друга страна да се опитват да спасяват хора, които са били лоялни на режима на Борисов, за да могат да останат на позиции и да му помагат и сега. Но аз не случайно си позволих толкова открито да говоря, защото би следвало да бъдат взети енергични мерки за кратък период от време, да бъдат прерязани тези канали, през които Борисов продължава да упражнява власт.
Благодаря ви за този разговор. Генералът Анас Атанасов, председател на ДСБ и съпредседател на Демократична България, който призова от ефира на преди всички служебният вътрешен министър Бойко Рашков да направи проверка дали са използвани специални разузнавателни средства и са послушвани политици на предишните избори на 4 април. Благодаря ви.